който за нас е огромно удоволствие и чест с нас тук да бъде един дългогодишен експерт, който работи заедно с ЕЛА, който съветва как да бъдат разработени продуктите, как те да бъдат комбинирани по най-добрия начин, за да извлечем максимална полза за нашето здраве. Нека поканим тук при нас доктор Свен Верхан. Thank you very much. Много ви благодаря. How do we come from Agent Hunt to health now? Agent Hunt is the mission possible. I don't know. Okay, I'm not just... Как сега агент Хънт да се справи с тази мисия невъзможна? I'm not just here to explain products. Actually, I'm here to inspire you about a new concept and about a very important topic. Не съм тук просто да ви обяснявам за продуктите. Тук съм да ви вдъхновя за една много важна тема. Да ви вдъхновя за здравето. And it's important on different levels. It's important on a personal level because health is always something personal. И тази тема е важна на много различни нива. Първо на лично ниво, защото здравето винаги е нещо лично. And it's important on the business level because you can make business with health. This is the great promise of LR, that you can make money with health, and that's beautiful. И втория аспект, второто ниво е бизнес нивото, защото чрез здравето, препоръчвайки здраве, вие можете да бъдете успешни, можете да правите бизнес. И това е смисъла, това е моделът, в който работи ЕЛА. But there's even another level, I would call it the human level, because when we help people to develop, become healthy, we do something that is very much in our genes as human beings, that we support each other because it gives us meaning to do so. Но има и едно друго важно ниво, а именно човешкото, чисто човешкото ниво, защото е заложено в нашите гени това желание да искаме да помогнем на другите хора, така че и те да бъдат здрави. So I personally believe that health is really kind of the mission of the future, because if you look outside, there's a lot of things that need improvement, that need healing. Наистина вярвам, че здравето е мисията на бъдещето, защото ако погледнете светът около нас, наистина има много неща, които трябва да бъдат променени, които трябва да бъдат подобрени. So we make two movements in this little lecture. One is moving out, zooming out and looking from above, and the other one is zooming in and going to the details. Тази лекция ще погледнем от два аспекта. Един е да погледнем отгоре, отвън навътре, какво се случва, и след това другия поглед, отвътре навън да се разтворим. So if you go on a mission, you need the right mindset. And that's true for every mission. If you go on a business mission, if you go on a health mission, if you want to do anything in your life, you need to have the right mindset. За всяка една мисия, на която ще се отправим, независимо каква е, най-важното, което трябва да имаме правилната гледна точка, правилния начин на мислене. Това трябва да има така за вашата мисия. Now, of course, there are a lot of things to do or to say about this, and I want to just mention two basic principles behind this idea and this concept. Разбира се, има много неща, които можем да споменем, но бих искала две неща да споделя, които стоят за тази идея, за тази концепция. And the first thing is, healing is creation. Healing has something to do with your willingness and your ability to respond to the challenges of your life. Оздравяването, лечението е способност, вашата способност да реагирате и да се справите с промените в живота. This is where responsibility comes from your ability to respond to whatever is needed. От тук идва думата за отговор, тази способност да отговорим на това, което има нужда да отговорим. And without this willingness, you cannot do something for yourself. Because medicine
became very consumptive. You just go to the doctor and you consume medicine. This is it, basically. И ви е нужна това желание, тази воля, защото е много различно от това, което по принцип прави в традиционната медицина. Тя е консуматорство. Отивате там и ви предписват лекарството и вие трябва да приемете да го консумирате. But there is much more you can do. Но има много повече, което бихте могли да направите. And this is the second basic principle. If you do something for your health, if you do something for healing, it is not the same as doing something against a disease or suppressing a symptom. This is really important to understand. Много важно нещо, което трябва да разберете. Правейки нещо за здравето, вие правите нещо за самолечението си, но то е много различно от това да се лекувате. We will come back to this. Както в медицината. So the first most important question is the question about motivation and energy. Първият важен въпрос е относно мотивацията. Какво ни движи? The motivation starts with the question why. Мотивацията започва с въпроса защо. So why should I do something? Why should I care for my health? Защо трябва да направя нещо? Защо трябва да ме е грижа за здравето ми? Imagine you would ask your heart, why should I care for myself? What do you think would your heart answer? Sorry, I didn't hear Oh, sorry. Imagine you would ask your heart why you should care for yourself. What would your heart say? Представете си, че попитате сърцето си, лично се попитате какво ти трябва, за да се здрав, да се грижи за здравето си. Какво би казало сърцето ви? Really? What would your heart say? Какво ще ви каже сърцето ви? Maybe it would say, yes, you're worth it. You are worth it. You are a special gift of nature. You are beautiful. You deserve to take care of yourself. Може би сърцето ще ви каже, да, ти си специален, ти си много ценен. Струва си да се грижиш за себе си. Наистина си голямо съкровище и трябва да полагаш грижи за себе си. Maybe it would point out the importance of this relationship that you have to yourself, to your body. Може би ще ви посочи тази връзка, важна връзка, която трябва да имате с самите себе си, вие и вашето тяло. You know, people come and go in your life. Знаете, хората идват и се отиват от живота ви. Partners come and go. Партньорите Your parents will go or are gone already. Вашите родители ще се отиват или може би вече. Children will go in the world. Децата ви в един момент ще излязат от семейството, ще отидат в света. But you will stay with your body till the end. Take care of this basic relationship. It's really important. Вие винаги ще останете заедно с тялото си и за това е изключително важно да се грижите за тази връзка, която имате с тялото си. And of course you could ask your brain, you could ask for a good reason to do something for yourself. И разбира се, може да попитате ума си за добра причина, защо да се грижите за себе си. And this has to do with seeing clearly what's going on. И това има връзка с това да видим ясно какво наистина се случва. And seeing the connection between what's going on in the world, in which world we actually live in, and what kind of challenges arise out of this connection. И да видим тази връзка, да видим в какъв свят наистина живее и всички предизвикателства, които идват от тази връзка за света. You know, there's a close relationship between the world we live in, our lifestyle, and the diseases that develop out of it. Има много близка връзка между света, в който живеем, нашия начин на живот и заболяванията, които могат да се развият вследствие на това. And as doctors, we cannot change or heal you if you are not willing to change your life or your lifestyle at least a little bit and take on the responsibility you actually have in the first place. И ние като лекари няма как да ви помогнем, няма как да ви въздадим и излекуваме, ако вие самите не предприемете някакви стъпки, някакви промени,
нещо свързано с начина ви на живот, колкото и малко да е то, но в тази посока. The world we live in now is full of challenges, and our body and our system loves challenges. Светът, в който живеем, е пълен с предизвикателства и нашето тяло обича предизвикателствата. So challenges of modern life are usually in the field of nutrition, in the field of stress, in the field of movement, in the environment. So these are all fields of challenge that put our health under pressure. Предизвикателствата, с които се срещаме в съвременния начин на живот, са свързани с начина на хранене, с стреса, с липсата на движение, с околната среда и всички тези фактори оказват натиск върху нас, върху тялото и здравето. But you don't have to hear this or to consider this as a victim because you are the creator of your life. So you can do something about it. Обаче вие не трябва това нещо да го слушате и възприемате се да сте жертви, защото вие реално сте творците на начина си на живот, как вие ще живеете. In medicine we call this regulation. If it's too loud, then you turn on the volume. If you sit for a while, you move. If you were running, you sit down again. So we regulate our system. We do it all the time. В медицината ние го наричаме регулация, го правим постоянно, регулираме системите си. Ако нещо много сме се забързали, след това трябва да се забавим. Ако ни липсва движение, трябва да се раздвижим. Ако много пък се движим, след това трябва да си прекараме време на почивка. Or if it's too loud for hours, or you sit all the time, then it becomes more and more difficult to regulate. And then what then happens, that we enter a state of dysregulation. And this is what we have in the world today. Many dysregulated people. Само, че ако много дълго стоим в това състояние, да кажем, с липса на движение, или в което тялото ни много силно вика, а ние не намаляме оборотите, ако всичко това продължава твърде дълго, възниква една дисрегулация, нарушаване на регулацията. If you don't regulate your acid-base system properly, you live in hyperacidity. Ако не регулирате правилно алкално-киселинния баланс, това ще доведе до свръхокисление на организма. If you don't regulate your energy intake and consumption, you will create obesity. Ако не регулирате разликата между калориите, които приемате, енергията, която изразходвате, това ще доведе до затлъстяване. And even dysregulation is not a real problem. И дори тази регулация не е истинския проблем. It's like having debts, you know, money. You have debts, okay. Имаме, Everybody has. всички имаме някакви дългове. Всеки един знае. But you have to pay back in a period of time. Обаче след един период от време трябва да си платите, да си върнете дълговете. And if you don't pay your money back, your debts, then is where the trouble starts. Обаче, ако не успеете да си изплащате, да си възстановявате тия дългове, тогава вече проблемите започват. So actually it's all a question of time. Така че всичко е въпрос на време всъщност. Please consider, we are wired in our brain to see the immediate danger. I see the tiger and I immediately respond because otherwise I wouldn't be here anymore. Ние така сме програмирани, нашите мозъци така са програмирани, да видим непосредствената опасност и да реагираме. Ние ако видим тигър пред нас, веднага знаем как да реагираме, трябва да избягаме, трябва да се спасим. We call this stress reaction. Това е стресова реакция. But today we have a very delicious cake and we don't see it as a danger, but it's you know what I mean? Така че днес имаме пред нас една много вкусна торта и не ни се струва да е опасна. And the point here is the cake is not dangerous, but if you have cake every day or too much, it will kill you very slowly in the end, like the tiger. И тортата може да не е чак толкова опасна, обаче всеки ден е торта и повече отколкото трябва торта, в крайна сметка тя става една много голяма опасност, дори много по-голяма от тази, която представлява тигъра. So we killed the tiger, so no danger anymore from the tiger. Убиваме тигъра и вече нямаме проблем, с тигър няма такава опасност.
we have the cake. Обаче няма тортата. Now we sit for hours. И сега прекарам повечето часове седнали. Sitting the whole time is as dangerous for your health as smoking. This is what a journalist came up when he looked all the literature, all the scientific literature about sitting the whole time. Знаете ли, че според научната литература, седенето дълго време е също толкова опасно, колкото тютюнопушенето. So if you are dysregulated for months or even for years, then something is changing in your body, and we reach a state when we talk in medicine about a functional disorder, functional discomfort. И ако това състояние на дисрегулация продължава много дълго време, месеци и дори години, вече стигаме до едни Or irritable bowel syndrome, any of these functional disorders. Всичките тези функционални нарушения може да ги чувствам, например, като спад на тета, също така на различни други функции в тялото. Maybe not a disease yet, but on the way. Може би не самата болест вече е дошла, обаче тръгваме в такава посока. And again, it's a question of time. It's a question about communication. И разбира се, е въпрос на време и въпрос на комуникация. How you relate to the signal you hear from your body. Как реагирате, какво правите на сигнала, който идва от вашето тяло? Do you hear it as a friend? Do you hear the body screaming, "Don't treat me like this. Don't have me inside all the time. Don't give me all the shit all the time. I need some fresh air, fresh water." Чувате ли тялото, когато крещи? Не ме третирай по този начин. Не ме дръж винаги затворен. Изведи ме навън, на свеж въздух. We treat our dogs or our cats sometimes with more care than we treat ourselves. We should really think about this, how this comes. Много често се отнасяме с повече грижа към нашите автомобили и нашите къщи, отколкото към тялото си. Because if we don't listen to our bodies, if we don't hear the signals and the communication from our body, then we develop all kinds of diseases. Not all diseases are related to lifestyle, but many diseases, especially from the modern diseases, are so-called lifestyle-related diseases. Ако много дълго време не чуваме сигналите, които дава тялото с времето, това може да доведе до различни заболявания. Не казвам, че всички заболявания са свързани с това, но голяма част от заболяванията са така наречените болести, свързани с начина на живота. And with the disease you have a medical situation, and then you probably need medication, because a very high blood pressure or a blood sugar out of control is really dangerous for your life. При такива ситуации, при такива заболявания ще ви е нужна помощ от лекар, ще ви е нужно медикаментозно лечение, защото, например, високото кръвно налягане или високите нива на кръвната захар са опасни състояния, трябва да се направи нещо за тях. But suppressing a symptom, as necessary as it might be, has barely something to do with healing or with health. Но потискането на симптома, колкото и да е важно наистина в тези случаи, няма нищо общо с това самолечение на тялото. And if the person is lucky, it maybe meets somebody of you. И може би, ако човека е късметлия, ще се срещне с някой от вас. And you could say, okay, you have this medication, this is the consumption part, here's the responsible part, I have a health mission for you. И тогава, може би, ти ще му кажеш, това е медикаментозното лечение, което трябва да се прави, но тук имам за теб една health mission, която може да ти помогне в твоето състояние. The health mission is not necessarily replacing the medication, but it will support the body. Програмата Health Mission не замества лечението, но тя е средство, начин да се подкрепи тялото. Support in what? Support in what?
да го подкрепи в какво точно? It would be the simultaneous support of supply of nutrients, micronutrients for instance, Едновременно подкрепа в различни аспекти, в снабдяването с хранителни вещества от една страна and the intestine, and the liver, and the cells. и червата, и черния дроб, и клетките. So the idea is here to have synergistic effects by the simultaneous support of all these areas that build together the axis of metabolism. Идеята тук е едновременно да подкрепим всички тези територии, всички тези области, така че да имаме един синергичен ефект и да постигнем максимален резултат. So in more concrete terms, it is the stable supply of nutrients, it's safe intestines, and we're going to take a look what that actually means. It's the functioning liver, and actually it's important that all the nutrients you take and you eat are reached finally to the cells. Така че четирите ключови аспекта, които подкрепяме снабдяването с хранителни вещества, здравите черва, за което ще говорим в детайли по-късно какво точно означава здрави черва, добре функциониращия черен дроб и разбира се, тези хранителни вещества реално да достигнат и да подхранят клетките. I mean, you can do many things to support your health. We concentrate on metabolism. Наистина, можете да направите много неща, за да подкрепите здравето си. Това, върху което се фокусираме ние, е метаболизма. Because metabolism is the basis of all life, of all animal life, of all plant life. Metabolism is the foundation. Защото метаболизма е основата, фундамента на живота, независимо дали е човешкия живот, живота на животните или на растенията. And now remember the second principle I mentioned in the beginning. И сега да си припомним втория принцип, за който споменах в началото. If you do the metabolic cure, it's not a specific treatment of these or that symptom or disease. It's a support for the body. It's a support for the basic systems in the body. The acid-base system, the inflammation system, the intestine, the liver, and all this stuff. It's not specific against this, and this is the difference. Правейки метаболитна терапия, трябва да имате предвид, че тя не е насочена към специфично състояние, към специфичен симптом. Тя е насочена към цялостна подкрепа на тялото и на организма, всички системи, било алкално-киселинния баланс, било възпалителната система, било червата, било черния. So you don't have to have all this knowledge about all the diseases and what to do here. You have to have a clear communication to inspire people, to empower people to say, yes, you can do something, and here's what you can do. Така че не ви е нужно да имате задълбочени познания от всички тези термини, всички тези процеси, но трябва да имате правилната комуникация, така че да можете да вдъхновите хората, че те наистина могат да направят нещо за себе си и нещо за здравето си. From a medical point of view, what you're doing, you help the body to regulate again, to come into balance again. Това, което правим, е да помогнем тялото да се саморегулира, да възстанови баланса си. And if the music was loud for months and months and months, and then we turn it down again, something else can happen, something even more beautiful can happen. И ако музиката е била много силна, много силна в продължение на много месеци и ние я намалим, тогава отваряме пространство и се случват много хубави неща. Finally you can relax. Най-накрая можем да си починем. Or in medical terms you can regenerate. Или, ако използваме медицинските термини, ние се регенерираме. There's an important connection between regulation and regeneration. Има много важна връзка между регулацията и регенерацията. And make a very obvious example, okay? Направя един много очевиден пример. I have to pee. Very urgently.
If I have to pee, I cannot lie down and relax. Много ми се ходи от туалета, но няма така да се отпусна и да съм спокоен. First, I have to regulate. Първо трябва да се регулира. Then I can regenerate. И след това мога да се регенерирам. So, a tissue that is in hyperacidity cannot really regenerate. Една тъкан, която е подложена на свръхкиселиност, тя няма как наистина да се регенерира. If you have a disbalance in your microbiome and your intestine, your gut system will not really regenerate. Ако имате дисбаланс в микробиома на червата си, няма как чревната ви система да се саморегулира, да се регенерира. And regulation and successful regeneration equals self-healing. Регулацията и успешната регенерация, това е равно на самолечение. So this is the story. And when you ask me now, for whom, for which disease, to whom can I explain this or can I recommend this? И ако ме попитате сега, на кого да препоръчам това, за какви случаи, за какви проблеми? The answer is very simple. Отговорът е много прост. To everybody. За всеки. And if you would ask, why everybody? Ако ви попитат, защо всеки? The mind would say, yeah, because many people are already dysregulated. They don't know it yet because they don't have the disease yet, but they can have support now, they would need support now. Причината е, че много хора имат тези дисбаланси, дисрегулации. Може би не го виждат, защото все още нямат симптоми, не се е появило заболяване, но имат проблем, който своевременно ще се развие. Затова имат нужда от тази подкрепа сега. You could also ask the heart again. You could also ask the heart again. The heart. Отново бихте могли да попитате сърцето. And the heart would say, yeah, everybody in this world would deserve support and care because out of respect for yourself, out of self-love and self-caring, everybody should do this. И то, разбира се, ще ви отговори, че всеки един заслужава тази грижа за себе си, тази подкрепа за себе си. Защото всички сме такива същества и любовта към самия себе си, грижата към самия себе си е нещо, което трябва да ни движи. Ask yourself, do you deserve care, self-care? Попитайте се вие самите, заслужавате ли грижа към самите себе си? Ask you now, not in 10 years or in 20 years when you have cancer or a heart attack. Ask you now. Обаче се запитайте това сега, не след 10 или 20 години, когато ще се появи рак или сърдечен удар или нещо такова. Попитайте себе си сега. You pay into your health account like you pay into your pension account when you save money. Внасяте средства във вашата здравна сметка, така както го правите във вашата банкова сметка. So, that was the inspirational part. Това беше частта за вдъхновение. Now we come to the information part. Сега имаме частта с информацията. Yeah, I hope that what we had so far was inspiring, at least for some people, to think about why it's important and to derive out of it the energy and the motivation to take care of yourself. Bit by bit, we don't have to change everything now, but to have in mind, okay, yeah, that makes sense. Okay. Надявам се, че това, което чухте, е помогнало да ви вдъхнови, така че от това вдъхновение да дойде и енергията и мотивацията да направите нещо, да предприемете някаква промяна. И разбира се, това не е необходимо веднага да направите някаква грандиозна промяна. Дори малки неща, които бихте могли да направите, са стъпки в правилната посока. So ideas and principles give us direction. You don't have to act all the time. It's not that you don't have to have cake anymore, but think about it if you have a cake every second hour or a cigarette every second minute, yeah, then think about it, maybe. Помислете за това, какво може да правите.
Това да ядем торта на всеки час и да пушим цигара на всяка минута, може би това не е точно правилното нещо, как трябва да правим. So what are actually now the three pillars of health, or more specifically of our metabolism? Кои са трите стълба на здравето или по-точно трите стълба на метаболизма? Metabolism means the intake of nutrients, the changing and the excretion again. Метаболизма, това е приемането на вещества, тяхното преобразуване и след това отделянето на вещества. Of course, in the beginning it has to be in your food. Разбира се, в началото това, което е в храната. So that's the nutritional part. We don't talk about this a lot here. Това е свързано с храненето. But then Няма it, да has говорим to, днес толкова за then it това. has to come through the intestine to the liver and then to the cells. That's the physiological way of all the nutrients coming from the world to our cells and then going back through the intestine, through the liver, into the world again. And that's metabolism. Това е метаболитният път на храната. Тя трябва да мине през стомаха, през червата, след това през черния дроб, да достигне до клетките и след това вече, когато достигнала и свършила работа, да си в клетките. След това трябва отново през черния дроб и през червата да се изхвърли от тялото. Това е пътят на метаболизма. Now we move in, we zoom in. Сега влизаме вътре в тялото. Shortly, because we could talk for hours about this, but what are the main ideas? The main idea of the intestine is to crack up all the food and to absorb all the nutrients. Разбира се, всички тези неща можем да говорим много на широко от тях, но днес ще се спрем на основните детайли. Каква е функцията на червата? Основната функция – да разградят храната и след това да абсорбират хранителните вещества. So every molecule of your body has been in the food and came through the intestine wall. Всяка една молекула в тялото ви е била преди това в храната и е преминала през чревната стена. So there are many good stuff in your intestine that you want to have in your body to build up your body, to create energy, to create anything. И ако хубави неща влизат в тялото ви, през червата ви, съответно хубави неща ще достигат до тялото ви. И това ще, така то ще изгражда структурите, от които се нуждае, така то ще изгражда енергията, от която се нуждае и ще се случват хубави неща. That's the reason why you have a big surface, 200 square meters, half of the room, surface in the intestine to absorb all the nutrients. И точно по тази причина имаме толкова голяма повърхност на червата, 200 квадратни метра, колкото тази зала, за да може да се абсорбират хранителните вещества. But please consider there's many stuff in your intestine that you don't want to have in your body, really. Обаче, имайте предвид, че в червата има и много неща, които наистина не бихме искали да имаме в тялото си. So there's a double function of the intestinal wall to let everything go through that's valuable and keep everything out that is not valuable that you bring to the toilet. И това е важната функция на чревната стена. Да може да пропуска всичко, което е добро и трябва да влезе в тялото, но пък да задържа всичко това, което не е добро и всъщност което трябва да се изхвърли в туалета. And this double function is very delicate. Тази двойна функция е много деликатна. This double function makes this wall very vulnerable. Точно тази функция прави чревната стена много уязвима. And we can fulfill this function only with friends. И можем да изпълним тази функция само с добри приятели. Many friends. Много приятели. Many friends. Ама много приятели. We call them probiotic bacteria. Probiotic because they are for us. They are for life. And they support. Наричаме тези приятели пробиотични бактерии, защото пробиотични пробио за живота. And they are like a second skin around the 200 square meters. Like a second skin, really. Представете си като една своеобразна втора кожа върху тази повърхност на червата на 200 квадратни метра. And they support us in digestion,
in the immune function and in every regard, in all the function that we have. We cannot fulfill them without the help of many of these probiotic bacteria. Те подпомагат чревната функция, подпомагат функцията на имунната система и всъщност имат принос във всяка една функция на тялото, защото реално ние без тях не можем да съществуваме. 200 square meters contact actually to the outside world. We consider the skin as the contact surface to the outside skin, but actually the 200 square meters are also to the outside because what's in the intestine, it's in a tube and it's not in your body. If it would be in your body, it would be dead in 25 minutes, 25 hours. Реално тази площ от 200 квадратни метра на червата, тя е най-голямата контактна площ на тялото с външната среда. Често си мислим, че кожата е тази, която е най-голямата повърхност на тялото с външната среда, но не е така. Реално това, което е в червата, то не е принадлежи на тялото, то не е част от тялото. Представете си го като една тръба, през която минават неща. Те не са част от тялото. Стената, черната стена е тази контактна повърхност, която ги ограничава от тялото. That's why this is our biggest immune organ, because that's our biggest contact surface to the outside world. И именно за това червата са нашия най-голям имунен орган, защото те са най-голямата контактна повърхност с външния свят. And the probiotic bacteria are actually sparring partner and a big support. They train our immune system to distinguish between what's a friend, what's an enemy. И пробиотичните бактерии са своеобразни спаринг партньори на нашата имунна система. Те помагат на нашите имунни клетки, тренират ги, така че да различават кое е добро, кое не е, кое е вредно, кое е полезно. Because, like in every good stories, there are enemies. Защото във всяка история има и врагове. Hundreds and thousands and billions of them. Bacteria, viruses, fungi, all kinds of stuff also lives in our intestine. Хиляди, милиони врагове, под формата на вируси, бактерии, гъбички, които също живеят в червата ни. They belong to life. Те са част от живота. They may be not good for us, it's good for them. Може би не е добре за нас, не са добре за And нас, са добре за тях. in a healthy intestine, they live in balance. Ако имаме здрави черва, тези бактерии живеят с баланс. And our lifestyle puts this balance in danger. Нашия начин на живота поставя в опасност този баланс. There are many reasons. It starts with cesarean, it starts with the first antibiotic, it starts with the lower intake of fiber, many reasons. И има много причини за този дисбаланс, който започва, например, при децата, родени с цезарно сечение, при приема на първи антибиотик, при приема на по-малко фибри от необходимото. Наистина има много причини за този дисбаланс. What then happens, we call this dysbiosis. Това, което може да се случи, наричаме дисбиоза. Dysbiosis is just an imbalance that you have more of these potentially dangerous creatures there and maybe less of these probiotic bacteria. We have less friends helping and supporting us in all the tasks that we actually have down there. Дисбиозата е този дисбаланс. Имаме по-голям брой от тези наши врагове, тези вредни същества и по-малко от полезните бактерии, които явно са ни наши приятели и ни помагат и подкрепят тялото. Dysbiosis is the regulation disorder out of which then different kind of symptoms arise. И от тази дисбиоза, тази дисрегулация може да доведе до различни проблеми. Problems like diarrhea, Проблем като диария, constipation, като запек or pain. или болка. And these guys here, they produce toxins. Тези врагове тук, те произвеждат токсини. And these toxins travel with the bloodstream to the liver. Тези токсини пътуват, се
чрез кръвния поток до черния дроб, So it's a burden for the liver. което пък натоварва черния дроб. But the liver has to do all the alcohol then. Черния дроб трябва да No, се there are прави всички more алкохол, toxins. където има още повече токсини. So we become more tired, И от това пък ставаме по-уморени. and so forth and so on. И така нататък, и така нататък. And the main thing, and that is not even a problem in the intestine, but in the whole body, it's inflammation. И основният проблем, който дори не засяга само червата, е проблем за цялото тяло и това е възпалението. This is a photograph from a microscope after antibiotics. Това е фотография от микроскоп след терапия с антибиотици. Then other than probiotic bacteria are on the gut wall and they change the permeability of the gut wall. Тогава други микроорганизми, не пробиотични бактерии, населяват за по-голяма степен чревната стена и създават проблеми и променят пропускливостта на червата. And with higher permeability, you have more activation of immune cells in the gut wall. И с по-голямата пропускливост имаме и по-голямо активиране на имунната система в червната стена. We call it in medicine leaky gut syndrome. Наричаме го в медицината синдром на пропускливите черва. And with the leaky gut syndrome, we create another problem that we call silent inflammation. That is the driver. The silent inflammation is like in a relationship saying nasty words to each other. It will kill the relationship. Not with the first nasty word, but with the 1001. И с този синдром на пропускливите черва пък отиваме до друг проблем. Тези възпаления, които са основен проблем за тялото. Това е като проблема при взаимоотношения, когато си говорим лоши думи. Проблема не възниква с първата лоша дума, която си кажем. Когато непрекъснато си разменяме такива лоши думи, тогава започва да съществува проблем за взаимоотношения. Inflammation is in the beginning of many lifestyle-related diseases. Възпалението е в началото, стига в началото на много заболявания, свързани с начина на живота. They change the wall in our vessels. Те променят стените на кръвносните съдове. And arteriosclerosis derives out of that. Arteriosclerosis, these, yeah. And the heart attack is the end point of this development. Което да води до артериосклероза и крайният момент вече е сърдечен кръв. So please take care as long as the problems are small. Така че опитайте се да се погрижите за проблемите, докато са все още малки. That's why we created already years ago a product, Pro 12. И за това още преди години създадохме Pro 12. And of course, a car that was up front 10 years ago is not up front now. It's not modern now. И разбира се, автомобилът, който е създаден преди 10 години, разбира се, не е толкова модерен и актуален сега. So we had a look into the literature, into science, and we made our mind how we could improve this product. Така че разгледахме достижението на науката, медицинската литература и помислихме за това как бихме могли да направим този продукт още по-добър. So what we did is that we took the formulation of the former product consists out of the following. Ние това, което направихме, взехме настоящата формула на продукта, която се състои от. So what we have in the product are what we call prebiotic. Това, което имаме в продукта, това, което наричаме пребиотици. That's actually the food for probiotic bacteria. И това реално е храната за пробиотичните бактерии. It's a special kind of fiber that you have in whole grain and in some of the plants out there. Това са едни специални фибри, които се съдържат в пълнозърнестите продукти в някои растения. Because usually in supplements you take in micronutrients that you just use. Обикновено приемайки хранителни добавки, приемаме микронутриенти, които просто използваме.
But here we have living organisms and they're going to thrive, they're going to flourish in your intestine, and therefore they need prebiotics. Обаче тук имаме живи микроорганизми, които за да могат да разцъфтят и се развиват добре в червата, им е нужна храна и това са пребиотиците. Okay, we still have prebiotica. Все още имаме във форма на пребиотици. Now, of course, we have the 12 different strains of probiotic bacteria. И разбира се, имаме 12-те различни бактериални щами, пробиотични бактерии. And here's a problem. И тук идва един проблем. And the problem is the acid in our stomach. Проблема е с киселиността в нашия стомах. One task of the acid is to kill all bacteria. Целта, задачата на тази киселина на стомаха е да убива всички бактерии. So it's a safe barrier between the bacteria in the outside world and our body. Така че да бъде наистина да ни предпазва бактериите от външния свят и това, което влиза в тялото. So if you want to bring bacteria alive to the point where they deserve and can flourish, you have to protect them. И ако искате в тялото да вкарате пробиотични бактерии, да искате да достигнат там, където са нужни и да се развиват и да вършат своята дейност, трябва да защитени. So we improved this protection and we call it double encapsulation. Подобрихме тази защита, наричаме двойно капсулиране. This is from the company that produced actually this product. Това е компания, която произвежда този продукт. Bacteria after 2 hours in gastric juice are just dead. You just see. Бактерии след 2 часа в храносмилателните сокове просто са мъртви, както можете да видите тук. If they are protected in this double encapsulation after 2 hours, most of the bacteria are still alive. Но ако бактериите са защитени с това двойно капсулиране след 2 часа в стомашните киселини, те по-голямата си част все още са живи. Because actually there are 2 ways to deliver probiotic bacteria on the market available. Защото на пазара има 2 начина, по които можем да осигурим живи бактерии до червата. Some companies they put just 10 billion or 15 or 20 billion in a little bag. You put it in water and then you drink it. This is one way. Един от начините, много компании взимат 10, 20, 50 милиарда бактерии, слагат в капсула, вие изпивате с вода. And if 90% of the bacteria are killed, 9 billion, you have still 1 billion that make it through the gastric juice. И така, дори колкото и да са дори 90% от бактериите да загинат, поне ще имате 1 милиард, които все пак да достигнат до червата. The problem is that our bacteria, and all probiotic bacteria, they don't belong in the small intestine, they belong in the deeper parts of our intestinal system. Само, че проблемът е, че повечето бактерии мястото им не е в тънките черва, те принадлежат много по-дълбоко в черва, там трябва да достигнат. And if they settle in the upper part, then you can develop something that we call in medicine an overgrowth syndrome. That can be a real problem too. Ако се заселят тези бактерии в по-горните части на червата, това би могло да доведе до прекаленото им развитие, такъв синдром прекалено развитие на бактериите и това да доведе до проблеми за тялото. So we improved encapsulation to get all the 1 billion bacteria from the 12 strains safe to the lower part of our intestinal system. Подобрихме твоето капсулиране, така че да гарантираме, че тези 1 милиард бактерии от 12 различни бактериални щама реално ще достигат до дълбоките части, до по-ниските части на червата. So, and then as science developed, then we realized in science that probiotic bacteria are not just like the skin and they help us with digestion, they produce substances that are good and supportive for our health, and these substances we call postbiotica. Само, че с развитието на науката установяваме, че бактериите, пробиотичните бактерии не само служат като защитен
слой, като втора кожа на червата, но те също така произвеждат определени продукти, които са важни за тялото ни. And it's absolutely fascinating. There are postbiotic substances that would change your mood. They would change your level of concentration and how you feel. They would influence your brain. Много интересно, но реално има постбиотични продукти, които могат да повлияят на мозъка, на вашето настроение, на вашата концентрация, как се чувствате. But we choose postbiotic substances that would support the metabolism and would support the excretion of toxins and pathogenic agents. Постбиотиците, които ние подбрахме, за да включим във формулата, са такива, които да подпомогнат метаболитния процес, да подпомогнат извеждането от организма на всички тези вредни вещества и токсини. So Prolact T, as it is called, this probiotic substance, would bind different toxins and help to bring it out the body. Така че тази съставка пролакти, наречена, какво прави? Тя се свързва с токсините и помага за това те да бъдат изхвърлени. And who knows? Or who will say thank you? Who will say thank you? И знаете ли кой ще ви каже това благодаря? The liver. Черния. There's less work for the liver. And also the immune system. Yeah? Но също така и имунната система. Please consider we put thousands of different toxins anew every year in our environment. Имайте предвид, че ние караме в тялото си хиляди токсини. И токсини има навсякъде в околната среда. The kids asked me recently, Papa, is it really true that we take microplastic in the amount of one credit card a month into our body? And I said, yes, that's true. And they have been shocked. They have been really shocked. The kids asked me, is it true that we take microplastic in the amount of one credit card a month into our body? And that's true. Вярно ли е, че в тялото си приемаме микропластмаси с размера на кредитна карта? За един месец това количество? Аз казвам, да, така е. Heavy metals, neurotoxins that we use as pesticides, all kinds of stuff that our grandparents never came in touch with, we have to deal with. So we have to think about the new challenges for health. That's not the tiger anymore. Сега имаме всякакви невротоксини, например в пестицидите, неща, с които нашите баби и дядовци преди години не е трябвало да се справят, но ние реално живеем в този свят и сега трябва да се справим с променения свят и с предизвикателствата в него. So that's why we decided to take this postbiotic substance and put it together with all the other stuff, and then we created the next generation of bacterial products, a triple biotic or the third generation of bacterial products. И за това решихме да вземем тези постбиотици и да ги включим в формулата, за да постигнем този ефект и да постигнем наистина продукти, трипл биотик продукт, едно следващо поколение пробиотичен продукт. And again, it's based on the formulation that we had before with prebiotic substance, with probiotic bacteria, and we improved the encapsulation to get them alive to the lower part, and we added postbiotic substance Prolact to excrete toxins and pathogens. И разбира се, взехме формулата, която е изключително добра, с пребиотици, с пробиотични бактерии, усъвършенствахме микрокапсулирането и добавихме постбиотиците, които пък да помогнат за изхвърлянето на вредните вещества от тялото. And now it comes. Colostrum. И сега идва колострум. You know colostrum. Colostrum is a power package because try to consider what would a young mother do to protect her infant. One word. What would a young mother do to protect her infant?
Коластрата е наистина един мощен пакет, защото само си помислете, питам какво би направила майката, за да защити своето новородено. Say it aloud. Всичко. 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 So everything is in there, everything that's needed. Yeah. So in higher doses we support our immune system, and in lower doses we support our intestinal system. При високи дози стимулираме имунната система, при ниски дози от класата стимулираме чревната система. We help to balance the immune system. We help the probiotic bacteria. We help the gut wall when there are inflammation to recover faster. There are many effects coming out of the 300, 500 ingredients that are in colostrum. Има наистина много положителни аспекти, в които пластърът влияе. Тя подпомага чревната стена, подпомага чревната флора, помага за намаляване на възпаленията. Така че наистина всички тези ценни, този богатствен състав на пластърта оказва много плодотворно действие върху чревната система. She's gorgeous. Give her a applause. Да, абсолютно. It came out of the partner, out of the structure that they put together Pro-12, or now Pro-12 Plus, with colostrum, and we call it the intestinal cure. Така че, комбинирайки пластърта с Pro-12, имаме една терапия. Това е чревна терапия. This is where it starts. Тук започваме. And then all the blood from the whole intestine go to the liver. И след това всичката кръв от червата отива до черния дроб. And the liver is the silent all-rounder. Черният дроб е тихия, многостранен талант в тялото. It's a metabolic organ and a detoxification organ at the same time. Той е едновременно и метаболитен орган и детоксикиращ орган. 500 different functions, all at the same time. 500 различни функции изпълнява той едновременно. Every 3 to 5 minutes, all your blood goes through the liver. Представете си, на всеки от 3 до 5 минути цялата кръв в тялото ви преминава веднъж в черния дроб. Liver cells regenerate pretty fast because they work so hard all the time. During the daytime as the metabolic organ, and during the nighttime as the detoxification organ. И чернодробните клетки трябва непрекъснато да могат много добре да се саморегенерират, защото те работят страшно много, изпълняват страшно много функции. Представете си, през деня функционира като метаболитен орган, а през нощта като детоксикиращ орган. So the liver keeps our internal environment stable. Това, което прави черният дроб, е да поддържа вътрешната среда в тялото ни стабилна. So it stores the nutrients that you eat, but because sometimes you eat and then you have a long pause, but the cells need all the nutrients in a steady state, so the liver takes care of that. Защото ние приемаме различни хранителни вещества, някои тях се повишават, други се повишават, но това, което прави черният дроб, е да гарантира еднакво правилните нива на хранителните вещества, правилните, оптималните за клетките. It has to eliminate all the toxins coming from the gut system before they're going into the body, to the cells. So detoxification is very important. Черният дроб трябва да елиминира всички токсини, които идват от чревната система, преди кръвта с хранителните вещества да отиде до клетките, да достигне до клетките. Така че детоксикиращата роля на черния дроб е особено важна. And then of course it produces hormones and everything what you need. So it's really an important organ. И разбира се, произвежда и хормони и много други вещества, които се нуждаят. Това е наистина страшно важно. And then alcohol and toxins are not especially good for the liver, you know this. But I give you some more information, some really important ones. И всички ние знаем, че токсините, че алкохол не са добри за черния дроб. Не му влияят добре, но бих искал да дадем друга важна информация. There's a silent pandemic situation nobody talks really about, but the doctors talk about it, but not
not in the media so much. Има една тиха пандемична ситуация, за която не се говори чак толкова много. Да, лекарите говорят, но не може да се чуе в медиите. It's the non-alcoholic fatty liver. Non-alcoholic fatty liver. So it's the change of the liver cells filled with fat, but not alcohol is the reason. Това е неалкохолно омазняване на черния дроб. При този проблем клетките на черния дроб се изпълват с мазнини, не могат да изпълняват функциите си. Но това омазняване на черния дроб не е предизвикано от употребата на алкохол. Please listen to the number. И чуйте числата. 30% of the adult population in all the developed countries, in Europe, in America, even in Asia meanwhile, 30%, that means every third person has a non-alcoholic fatty liver. Чуйте внимателно. 30% I don't have to say this. от възрастното население в развитите страни, като в Европа, в Америка, дори и Азия, страдат от неалкохолно омазняване на черния дроб. Представете си, всеки един трети човек от вас. Микрофонът заглъхна, може би, защото не трябваше да го казвам това нещо. Okay, can you hear me? Да. So the liver really needs support. That's clear. Така че черният дроб наистина се нуждава от подкрепа и това е ясно. And then we can look to the east. И можем да насочим погледа си към Because in traditional Chinese medicine, mushrooms are established as a very valuable part to support the body and especially the liver. Защото има една гъба, която е добре установена в азиатската медицина, в азиатската традиция и която има много плодотворни ефекти върху черния дроб. And as you can see from the names, you can find in literature this really respected. It's not really a plant, it's a special kind of pea. It's a mushroom. Това е един специален вид кръвократ, че наистина е много почитан, ако проверите в различни литературни източници. It has broad functions, but one very specific function is really to support detoxification of the liver. И тя има много различни функции, но една специална нейна функция е да подпомага детоксикацията на черния дроб. So it is known as what we call medicine in adaptogen. It helps the regulation in the body. So it is used during the climacterium. Това на медицината наричаме такива съставки, адаптогени, защото помага на тялото да се регулира. It's used in time of high stress and strain. Например, също така в периода на голямо натоварване. It's used for all kinds of changes in regulation in your body and in your system. Използва се във всякакви ситуации промени в регулацията в тялото и в системите на So it's a good and integral part of a health mission to support your liver and to support the regulation and the adaptation of your system. И е много добра част от програмата Health Mission, добавянето на продукт, който подпомага черния дроб и подпомага регулацията и адаптацията. So there are many things we could talk about. I focused here reishi as an improvement of detoxification during a metabolic cure, for instance. Има много функции на reishi. Това, което бих искала да фокусирам вниманието ви е подкрепата на reishi в процеса на детоксикация на метаболитната You терапия. can also use it to strengthen the immune system, especially in combination with cystus and colostrum. Можете да използвате reishi за подпомагане, укрепване на имунната система, особено с коластра и с цистус. And of course, there are more functions we don't go into today. It balances the nerve system. It's helpful for meditation. It's helpful for stress. It's helpful also for the gut system, for the balance of the microbiome. So there are many aspects, but here we focus on the liver support. Има и много други аспекти, включително върху нервната система, върху метаболизма, върху чревната система, върху микробиома на червата. Това, което се фокусираме ние върху процеса на детоксикация на черния дроб.
because to support the detoxification part, you take it in the evening. И понеже е част от детоксикацията, затова трябва да се приема вечер. You take one capsule, but if you have the feeling that your liver is really need more support, you can have even 2 or 3 capsules. If you have a real weak immune system, you can have even more alongside with chemotherapy or something like this. Стандартният прием е една капсула на дете, но ако смятате, че вашия черен дроб е много повече натоварен, има повече предизвикателства, може да се приемат и до 2 и до 3 капсули. Също така реши би могла да се комбинира в терапия за укрепване на имунната система. After the liver, in the physiological way, the blood goes to all the cells. И след черния дроб, кръвта отива до всички клетки. Това е физиологичният път на хранителните вещества. And of course, cells are the parts of our body that do everything. И разбира се, клетките са тази част от тялото ни, която прави всичко. Cells produce energy. Те произвеждат енергия. Cells produce any hormone and everything in your body. Клетките произвеждат абсолютно всичко. Всеки един хормон във вашето тяло. They protect us, all the immune cells, of course. Те ни защитават. Това са имунните клетки, разбира се. Everything you see, you feel, you experience is coming through cells, of course. Всичко, което виждате, усещате, чувствате, всичко това се произвежда чрез клетките. So the life is built on cells. Така че животът се гради на клетките. But please consider the following. Но моля ви, помислете за следното. You see this letter here? Виждате ли тук какво пише? Or take any letter, it would not work without the screen. Any letter you write on paper, without paper, there's no letter, would there? Виждате ли тези букви? Да, те са важни, обаче ако не са никъде, не са на страница, ще има ли нещо, което да прочетем? Тези букви трябва да седят в нещо, за да ги видим. So all the cells are in a room. Така It's че like all the letters are on a screen. всички клетки са в едно пространство, както и всички букви са на екрана. And this is what we call the basic substance. И това наричаме основното вещество. So here you have the cells, Тук имате клетките, they're in a room, те са and in в the това same пространство. room you have nerves, В това пространство you имате have the клетките, lymph system, имаме лимфната система, and of course you have the blood vessels. разбира се, в кръвоносните съдове, And through the blood vessels, all the micronutrients, the macronutrients, and of course oxygen is coming through the cells. и посредством кръвоносните съдове всички макронутриенти, микронутриенти и кислорода, разбира се, достигат до клетките. But then all the nutrients have to travel through the basic substance to reach the cells. Но за да достигнат всички тези вещества и кислорода реално до клетките, те трябва да преминат през основното вещество. But as we have to keep, for instance, pH value absolutely constant in the blood vessel, it can change here in the basic substance. It is doing so. И понеже трябва пехостойността на кръвта, например, трябва да се поддържа абсолютно постоянно една и съща, това води до складирането, поставянето на определени вещества в основното вещество. If you have a change in pH value in the blood vessel, you are dead pretty soon, within hours. Ако има някаква промяна в пехостойността на кръвта, ще загинете само за няколко часа. But you can have changes in pH value, small changes in the basic substance. Но може да има малки промени в основното вещество, в пехостойността на основното вещество. You can have stuff there that we in medicine call, and it's not a very specific talk, but it's a more general term, slag. Там се отлагат нещата, които ние в медицина наричаме шлаки. Slag. Maybe here. Okay. And with a slacked basic substance, it's not so easy, and
the supply of nutrient and oxygen will suffer. Even a small bit. И когато това основно вещество са отложени такива шлаки, не е толкова лесно за хранителните вещества да преминат от кръста и да стигнат до клетките. There was a professor for anatomy in Vienna in the 50s who described changes in the basic substance as a starting point for lifestyle-related diseases. Един професор Антон от Виена през 50-те години описа това, че тези промени в основното вещество могат да доведат с течение на времето до заболявания, свързани с начина на живота. And this is where two other products come into play, aloe vera and ProBalance. И точно тук два други продукта идват на помощ, това са алоe vera и ProBalance. They start to clean the basic substance again so that nutrients and oxygen and also waste products can move freely through the basic substance again. Това, което правят, те почистват, те започват да почистват основното вещество, така че да могат отново хранителните вещества да отиват от кръвта към клетките и съответно пък отпадните продукти от клетките да се извеждат към кръвта. And please, this is just one aspect of the whole story. И моля ви имате предвид, че това е само един аспект от цялата история. It's easy to understand, it's a story you can tell to people, it's not the whole story. Лесна е за разбиране тази история, но не е цялостната картина. If you go to huge scientific databases like PubMed and you enter aloe vera, you get 4,500 different studies about aloe vera alone. Ако погледнете в датабазата, PubMed, it's one of the biggest scientific libraries online. най-голямата научна библиотека онлайн, и ако въведете ключовото на алоe vera, ще ви издадат над 4000 проучвания в европейските на алоe vera. You can find studies there that if you take aloe vera with your meal, you get more of the micronutrients out of your meal through aloe vera. Nobody knows why, but this is what's happening. От тези изследвания, например, става ясно, че ако приемате алоe vera заедно с храната си, това ще подпомогне усвояването на хранителните вещества от тялото. Никой не знае как точно се случва това нещо, но е факт, че се случва. And from a medical point of view, the maybe most important or most interesting aspect of aloe vera, it is anti-inflammatory effect. Anti-inflammatory effect. Може би от медицинска гледна точка един от най-интересните аспекти ползи от алоe vera е противовъзпалителния ефект. Because inflammation is such a central starting point for all kinds of diseases, an anti-inflammatory effect that you take every day into your body really helps the body to deal with what's going on outside and the challenges of health today. Защото наистина възпалението са сериозен проблем, с който тялото трябва да се справя. И приемайки алоe vera с такъв противовъзпалителен ефект, това наистина помага на тялото да се справя с предизвикателството. And it helps us to understand why this plant is considered as one of the best healing plants in the world and is used since thousands of years and all over this planet. И това помага да се обясни, защо това растение се използва толкова хиляди години и на толкова различни места по света. And of course there's much more to say, as my wife always says, plants are friends. Разбира се, може... So have a good friend in your life. It could be aloe vera, it's maybe one of the best plant friends you can have. И разбира се, още толкова много неща могат да се кажат за алоe vera, но както моята жена често казва, растенията са приятели и алоe vera е наистина чудесен приятел, който може да използвате. So there are two major contributors to hyperacidity in the body. One is nutrition and the other is stress. Има два
два основни фактора, които допринасят за това в тялото ни да се наруши алкално-киселинния баланс. Единият е храненето, другият е стреса. So what you eat either produces acid in your body or base or is neutral. Това, с което се храни, или произвежда киселинност, или алкалност, или неутрално. And we are wired from evolution to have 80% of the stuff we eat on the base side and only 20% on the acid side. И еволюционно така сме програмирани, че би трябвало 80% от храната ни да е с хранителни продукти, които внасят алкален потенциал в тялото, а 20% киселинен потенциал. So now consider what's all on the acid side. И сега помислете какво обаче стои за страната на киселеността. All animal products, all the sausage, all the meat, all the fish, all the dairy. It's all on the acid side. Всичките местни продукти, риба, колбаси, каквото и да е местно, всички млечни продукти, животински продукти. All the bread, all the cake, all this stuff's made out of, I don't know even the English word, but you know, Getreide. Yeah, I know. Yeah? It's all on the acid side. Всички хляб, торти, всички зърнени храни, те образуват киселинност. And all the plants, which are friends, are on the base side. И всички растения, които са приятели, те са алкална страна. So basically we are wired from our metabolism to eat plants, and every once in a while you have a mammoth or the tiger or something from the meat side. Еволюционно така сме били програмирани през по-голяма част от времето се караме с растителна, с алкална храна и от време на време, когато успеем с някакви мамут или тигър или какво става. Then you are well regulated, but for most people it's the other way around. They eat much more on the acid side and less on the base side. So that's why many people live in hyperacidity most of their life. За съжаление, обаче, вече при съвременния начин на живота за повечето хора го няма този баланс между алкални и киселини произвеждащи храни, така че сме по-скоро окислени. That's why base minerals are also friends that you consider maybe to marry. И точно за това алкалните минерали са добри приятели, които бихме да приемаме. So the support in regulation is of course only one part, another part is to secure the supply of all these minerals and trace elements, and of course there's always much more to say. Единият аспект на пробаланс, разбира се, подпомагането на киселинния баланс, а другият аспект е снабдяването с всички тези минерали и микроелементи. So if we would put all this together, we would have what we call the metabolic cure, this simultaneous support of the simultaneous support of the intestinal system. И събирайки всички тези продукти в една терапия, в една програма, имаме програма, която подпомага червата, червия дроб and the cell metabolism. И клетъчния метаболизъм. And because the time is over now, и понеже вече доста and I cannot say more, не мога да кажа повече, I wrote a book for you. Това написах книга за вас. You can read all the information and much more about the metabolic cure, about the health vision. И в тази книга има всичко подробно описано, всичко, което трябва да знаете за метаболитната терапия и за Health Vision. I hope easy to understand, as what I said. Надявам се, че е лесно за разбиране. It's all because of legal reasons, because LR cannot say this, I can. So without naming the product, talk about products,
Разбира се, по правни причини няма как да назова конкретно продуктите на ЕЛА, но говоря за продуктите и се разбира какво говоря. And it's framed by considerations why it is a good idea to take care of yourself. И всичко това е в рамките на това, защо е добре да се погрижим за себе си, за здравето си. So I hope to get a little bit more inspired home, to take the idea of health in your heart, and you spread the word outside to the people, and you stay healthy, and you are successful. Thank you very much for listening.